Аз съм истински горда и щастлива, че съм родена тук, в Русе. Винаги споменавам този град в програмите, в книжките, информацията, дори и в най-сухите варианти. Родена в Русе, в европейски български град на Дунава. И това някак си стимулира любопитството на хората в чужбина и питат: разкажи нещо за града. И за вълнение винаги съм говорила за това. Веднага правя връзка с изречението на Канети в една от неговите книги, в които е казал, че всичко, което се е случило в живота му, е станало, го е живял един път в Русе, в първите 10 години на живота си. И гледайки улиците, сградите, усещайки атмосферата, 100 години по-късно мога да си представя какво е изпитал той. И сега го чувствам всеки път, когато съм навън или говоря с хора. В този момент също го чувствам. И да, мисля, че Русе е истинска люлка на европейската култура и ще бъде чудесно, ако това се осъществи, да бъде културна европейска столица на културата. Защото да, всичко е на лице тук. И особеността на атмосферата, характерността е също уникална. И смятам, че музиката тече тук, както Дунава тече, така и музиката тече лесно и от душа. И смятам, че ще има много отзвук между хората тук и в чужбина.